Добър вечер. Мислях си да кажа няколко думи по повод развитието на транспорта в момента. Освен, че е под всякаква критика като бизнес. Просто през годините, в които живях и работих, не само като собственик, а като шофьор, видях доста меки китки от собствениците. Мечта ми беше да си купя камион. Купих. 1, 2, 3 имам. Мои са. Не са на компания, не са на лизинги, не са и така нататък. Стари са, да, но са мои. Мои са и въпреки това, днес двамата ми шофьори, за които съм се борял да ги имам, защото вършат работа и им плащам доста добре, днес не можа да ги натоваря, тъй като цени от 1000 евро, на които съм возил, в момента са 600, 550 даже. Засякох 550 евро днес. 950 беше цената миналото лято, това лято е на 2,40 беше горивото тогава. Тази пролет, по-точно, на 3 лева гориво, на 2,90 да речем, 1100 лева. От 950 евро. Шофьорите не са невиновни. На повечето от собствениците винаги шофьора е виновен. По трудния начин разбраха, че без шофьор няма как да имаш камион. Дори чисто нове, сам не може. Трябва да го кара шофьор. И дай Боже да е опитен. И да си умее от работа, защото и чисто много да го дадеш, ако е неграмотник е там от полето хванат, нихуя от камиона се получава. Ако ме разбирате. Така. И до кога ще продължаваме да сваляме цените? Аз съм в Атина в момента. Дошъл съм на 1,40-1,50 евроцента на километър. 1,45 точно казано. Точно казано. По моите изчисления. И чакам цена. Не съм спрял. И чакам цена 1,40-1,50 на връщане. За евроцента говорим. За България няма как да се получи тази цена, тъй като колегите, дето са излезнали и им доскучало за жените, бързат да се преберат, карат на 1,60, 1,70, 1,80 лева на километър протокали. Седат потредено на полето и сега се сърдят на спиритурките. И спиритурките намират ахмаци. Там ще седите, ще ви изният кокалите. Няма да сте къпани, няма да имате ядени и пиени и там ще седите. Не може специфични товари да ги карате на такава цена. А пък Адиер въобще да забравят да караш. Обаче Адиера... не ме карат да карам Адиер. Аз викам, валя го изявам, разбираш ли? Изявам пластиката. Аз съм платил 500 лева, съм ходил на училище за нея. Цяла седмица ходях Гълъбо, Хасково да карам. Оборудвал съм си камиона с пожарогасителя. Като ме видя дайджата на Румъния с оранжевата табела от ураната, с затворена врата ще да излезе през от буса. Забравя да отвори вратата, от бързане да ме спре. 55 минути контрол ми прави. Шайби, маска, паласка, бутуши ли съм имал, лопатката, тази четката, пожарогасителя. Така, за да отговарям на тия условия, трябва да работя за пари. Аз имам за 5 години почти ми стича Адиера сега в края на годината. 4 Адиера направени. От Димитровград не товаря. Тор. Амониев нитрат, защото те искат 25,200. Моя камион с пълни резервуар е 15,7-800. Аз не мога да се включа. Няма да свалям резервните гуми, като някои бараби там на Видин, на Девне и къде ли не съм ги виждал барабите свалят резервните гуми. Свалят съндъци, свалят не знам ко, само и само да закарат на спиритурките товара. И накрая да се молят за парите. Научете се да работи са къл.
реалната цена на километър е цената на литър гориво, без значение прав или обратен курс е. Тъй като камиона не работи 350 дни в годината. Той има такси, има осигуровки, има шофьор, има и така нататък. Един куп такси има с него. Има амортизация, престой и сервис. Научете се, че има и пътни такси, защото в Гърция слизате на някакви смешни цени. Ти отивани и връщани до Атина са ти 330 евро. А ти идваш за 600. Как да стане? Кой ще ти плати горивото? На каква цена ще се върнеш ти? На тази цена не стават нещата, разбирате ли? Днес моите камиони не излезнаха. Аз също тук в Атина не излезнах. Тъй като някои като мене, които са дошли събота и неделя, днеска побързаха да се преверят при жените си. И аз искам да се преверя при моята жена. Но каква е ползата да оставя моята жена да тръгне, да дойде тук и да бързам да се преверя при нея без пари? Значи глупав народ сме. То се е доказало в историята. 500 години по турско робство. Няма по-тъп народ от нашия български, разберете. Газят на, крадат на, мълчим. Няма как с 500 камиона или 1000 камиона те да управляват всичката работа, разбирате ли? Научете се да работите. Искайте, търсете си правата. Аз нямам проблем. Вижте ме. Там вижте ме. Не ме е тапициран камиона. Да не е тапициран, не е. Там съм с клаверчета, виждате ли? Ама е мой. И няма бърка. Мога да си пия ракета. Утре ще изкарам, ще направя 2 курса, ще дам твърдата заплата на шофьорите си. За А ще я изкарам. Те ще лежат и си вземат парите, защото заслужават хората. Това е такса ангажимент. Ама вие кога ще се научите собствените си на камионите, че тези камиони не работят само за такси? Научете се, че сваляте ли цените, ще дойде този момент, който е дошъл. В момента под себестойността карате. Не може днеска да ми дадат 700 евро от Пловдив до Букурещ, при положение, че от Букурещ някой натвариш над 600 лева и да чакаш 4-5 дни по опашките. Или видите ръката ще изпреварите опашката, нали? Дам, ако паните на мене, на Благоевград, на единия му изкарах ножа, ще му режа ушите, на другия му горя с трабата, хората им се смееха, викат, намерях си този път майстора. Нали са много отворени благоевградчани. Добре, аз си турях главата в турбата, ще ударя един-двама, ще ме преверят. А вие, мишки, до кога се криете? Ще изпреварвате, ще правите, ще струвате. Така ли се работи? Не е ли нормално? Искате Европа? Никога няма да сте в Европа. Европа работи по правилата, а не по мишкини истории. По мишошки начин. Да работиш, съкъл вадиш пари. Не можеш ли? Скрий се. Иди работи за хората. Ако не можете да работите, научете се да работите за хората. Ако мислите си, че бай Тошо още е жив, не е жив. Няма как. Разбирате ли? Тук се иска труд, смятане, да умееш и да цениш труда. Ама вие впрягате шофьорите. Сетне шофьора ви бил скъп. Впрягате шофьорите, купат си нови камиони, да може да не спират по-малко. Да спират и шофьора да работи и днеска 2 лева, 3 лева да ви изкарам за вас да са. Да, ама не. Костана, банките сега ще ви ги вземат, лизинга ще ви ги вземе, за страховката, дай Боже 15 000 лева да направят. Аз направо казах, ако ги направят 15 000 лева, ще им кажа, ей ви камиона, той струва по-малко. Да духат супата, няма да им плащам 15 000 лева за страховка. Или 10. Защото той и 10 толкова, аз толкова съм го купил моя камион. Влекача. Така че, ако не се научите да работите правилно, няма да има за никой. Даже и за мен. Макар пусни, че камионите са ми платени. Няма да има и за мен. Защото аз ще карам един, да. Колко ще карам? Един. Ама тия хора, дето работят с мен, трябва да им давам заплати. За да им ги изкарам тия заплати, трябва да работя за пари. Ако работя на тяхната стойност, колкото струва тяхната заплата, за страховките и амортизацията, в един момент и
ще приключа. Няма смисъл да ги стопанисвам тези камиони, разбирате ли? Защото камиона ми след 1 или 5 години, без значение колко е нов, ще приключи. И в един даден момент аз трябва да купя друг. И какво правим? Така че печете се мозъци. На здраве. Аз не се ядосвам, нямаме сети мене. Спокоен съм, измъквал съм се за 21 години като шофьор и като собственик общо. За тези 21 години 1000 пътя. Само здраве да имам. Паля го, прибирам се, там ще взема нещо за 500 лева в българско, до дома и пак съм по-добре. Отколкото да свърша работа на Темисюк, не знам си какъв беше Преслав, още какъв беше, идете ги вижте какви къщи и палати, как си ходят по Веленград, моята жена от Веленград, как си ходят по хотелчата за 1000 лева, а вие спите с насерания гъс камионите и се чуете как да изкарате 5 лева. Така че правете сметката. Благодаря, лека вечер.